Това е една прекрасна пиеса на Христо Бойчев, който хората сигурно познават, които са ходили на театър, но много години той не е поставен, защото ние почнахме да обслужваме западноевропейските драматурзи, като непрекъснато поставяме техни комедии, но ето сега тук има нещо изключително хубаво, българско, сатира и комедия. Мога да кажа всичко за сюжета, но няма да кажа кой е убиеца. Тук няма убиец, но няма да кажа какво се случва. Любопитното е, че пиесата е писана преди 25 години, но сега като я чуете, вие никога няма да направите тази връзка. Първата й постановка беше преди 25 години в Театър София, когато полковникът беше изключителният актьор Коста Цонев, а пък аз имах честта да бъда режисьор на тази постановка. Никой друг не е правил по света и у нас, освен мен. И сега тук вече ще имаме едно изключително завръщане. Така че очаквайте неща, които никога не сте предполагали. Само едно нещо ще загадна и тук недалеч от нас е паметника на Христо Ботев и фактически аз предложих тази пиеса не защото Враца е родния град на Ботев. Кой е родният град на Ботев? Калофер. Калофер, разбира се. Но тук Враца се асоциира с Ботев, разбира се, може би заради смъртта му. Той има една прочута фраза: "Свестните у нас считат за луди." Този спектакъл е за ония сладки безумци, които всъщност карат света да оцелява, въпреки че доброто винаги е крехко, а злото винаги е мощно, но въпреки това ние продължаваме да сме тук. И този момент е силното доказателство, че такива хора като Дон Кихот, като полковникът в нашия спектакъл, който успява да превърне всички тези луди, които ги смятат за луди, в едни изключително свестни личности, е всъщност историята. Само ще кажа, че пиесата започва в затънтено село Нейде сред Балканите и завършва пред катедралата в кой град, Филин? Страсбург. В Страсбург, да. Тоест от Враца до Страсбург е този сюжет. Да, 15 октомври, Сълза и смях, 23 октомври, тази прекрасна зала.